Какво е общото между банките и селския туризъм? Нека ви отговоря. Таня Купанарова. По професия Таня е банков служител в град Разлог. В останалото време посреща гости от страната и чужбина в старата къща на баба си. Ето нейната история. Много отдавна искам да сменя, може би, сферата. Към момента това ми е паралелна дейност. Имах къщата, много отдавна се интересувах от проектите, които се предлагат, защото къщата стоеше неизползваема и варианта беше да я продам. Но считам, че и аз и съпруга ми можем да се занимаваме и да успееме с предлагането на някакъв вид, в случая селски туризъм точно. Таня посреща първите си гости през февруари миналата година. Ето с какво ги забавлява. Като атракции, значи имаме три колелета, колоездене, домашно приготвена храна, който желае. Също така да покажем в района забележителностите. Това са атракциите. Имаме идеи, проекти, говорим вече, има на около доста конни бази. Да направим нещо съвместно с тези, които нямат леглова база, да предлагаме пакети и така. В своето начинание Таня се сблъсква с немалко трудности. Трудностите са с предлагане на услугата. Като всяко начало е трудно. Първоначално един, двама туристи, след това постепенно започнаха да се връщат някои от първите туристи. Това е трудността, че докато хората научат, докато се развие, имаме още много работа. С изграждането, защото е стара къща, имаше много непредвидени неща. И включително, понеже мина много време между одобрението на проекта, нали, проектирането, одобрението на проекта и стартиране на строителните работи, имаше част от нещата, които са от оборудването и обзавеждането, ги намерихме много трудно, бяха заложени такива. Но аз предпочитах да ги намеря вместо да анексираме. За реализиране на проекта Таня получава помощ от местната инициативна група МИГ Разлог. Абсолютно, МИГа ми помогна. Повтарям се вече, но ако не беше на местно ниво групата, нямаше как, понеже и аз съм на работа и мъжа ми е на работа. Колкото идеи в интернет, трябваше да ходим да се срещаме с консултанти извън Разлог. И това се изисква доста време. Така че МИГа изцяло ни съдействаха от идеята до завършването с чисто технически нещата как трябва да се случат. Стратегията е класирана на трето място в страната. Сключихме договор през октомври месец 2011 година и от тогава до почти края на 2015 година ние я приложихме на територията, мога да кажа успешно, защото са финансирани и изпълнени 32 изключително разнообразни проекта, които подпомагат от една страна земеделски производители, преработватели на земеделски и горски продукти, водят до разнообразяване на икономическите дейности в сферата на туризма, на услугите, на строителството. От друга страна бяха финансирани малки проекти на община Разлог, които да подобрят средата и качеството на живот на хората, и проекти на неправителствени организации, които водят до социален ефект за различни целеви групи и за съхраняване на селското, природно и културно наследство. Какви са най-големите трудности при работата ви? В предишния програмен период най-големите трудности бяха свързани с това, че като първи период за прилагане на подхода Лидер, хората малко трудно вярваха първоначално, че техните проекти действително ще бъдат разплатени
тъй като принципа е те да финансират сами проектите си и когато са изпълнени да кандидатстват за плащане. Това обаче беше преодоляно веднага след като първите проекти бяха изпълнени и разплатени от страна на Държавен фонд Земеделие. Увереността стана по-голяма и така активността с кандидатстване също. В този програмен период можем да кажем, че трудностите са свързани с малко неясната все още така нормативна среда, в която работим, защото се променят текстовете на наредбите, по които се осъществява подхода, воден от общностите местно развитие. Готви се постановление в момента, а ние сме в много напреднала фаза на изпълнение, но смятаме, че ще се справим и крайна сметка стратегията ни наистина ще бъде добра, отговаряща на изискванията и оценена, за да бъде финансирана. Смет и Топла Пита ни посрещнаха в туристическия информационен център в Разлог. Той е един от пилотните проекти на местната инициативна група. До сега в град Разлог, въпреки че се развива като туристическа дестинация, нямаше такъв център. Гордеем се с това, че той е изключително атрактивен. Освен това, той предлага сувенири, които се изработват от местни хора и така се създава принадена стойност, заетост и доходи за тях. И изключително интересни, самобитно направени сувенири, които в никакъв случай не са кичозни, за туристите, които посещават района. Много интересни услуги предлага центъра. Той успя да обедини малките места за настаняване, къщите за гости, туристическите обекти в един информационен сайт. На туристите се предоставят туристически пакети, които да могат да ползват. А освен това, в самия офис, благодарение на техниката, която беше закупена по проекта, се извършват и много услуги, които са свързани с реклама и маркетинг точно на тези малки обекти. Визитни картички, брошурки, дипляни и това е много интересно. Местната инициативна група ще продължи да работи за развитието на района, обясни Венета Нанева, директор на Микразлог. До сега имаме заявени проекти от страна на земеделски производители, които искат да обновят своите ферми, животновъдни от една страна, от друга страна да закупят земеделска техника за обработка на земи, които ползват. Имаме заявени намерения в сферата на преработката на горски продукти, дървесина, диворастящи гъби, билки и плодове, преработка също на местни и млечни продукти и най-много са проектите, които са в икономическите дейности извън земеделие и преработка. Така беше и в предишния програмен период. Там имаме наистина много идеи от малки производствени предприятия, които ще се радваме да насърчим, тъй като това води до заетост в разнообразни работни места. Има заявени проекти на неправителствени организации. Ето на какво се надяват стопаните, чието проекти вече са реализирани. Как виждате бъдещето на къщата след 10 години, да кажем? Ами след 10 години виждам весело, с една дума. Компания след компания тук на купони, това е.